дупката, която е направена, за да могат правилно да бъдат изградени маточниците. Ето тук има 2-3, които са на възраст 3 дни. 3 дни са били в яйца и 2 дни в ларви. Този маточник е по-стар, на около 4-5 дни. Тук се намира пита с прашец. Казах, при мен през цялото време, докато дойде пашата и семействата преминат в работно настроение, за да могат да излязат качествени майки, тук трябва да има прашец. Питата с прашеца винаги стои до пилото. И от едната, и от другата страна, т.е. до крайните пити с мед. Аз какво правя? През цялото време слагам питите с прашеца в средата на пилото. Значи питите с прашеца ги слагам в средата на кошера. Пчелите много настървено ядат прашеца. Те се опитват да го преместят, за да освободят място за пилото, но с всяко преместване те го превръщат в перга, т.е. в пчелен хляб. А това е изключително силна храна за тях. И това допълнително помага пчелите да изградят много хубави маточници, от които да излязат майки с много високо качество. В същото това семейство виждаме, че има още една майка. И освен нея, на същата пита има 2 изградени маточника, които са пред запечатване. Следователно, те са на около 8-дневна възраст. Тази майка е от австралийска порода. Тя е много добра по отношение и на производството на пчели, и като събиране на мед. Пчелите са много качествени, дали са много добър принос. Те са много добри медоносни пчели. Моята практика е показала, че те и като пчели са много силни и събират много мед. Те са физически по-силни и по-едри от нашите пчели. Ето, тук има 2 качествени маточника, които са пред запечатване. По повод пренасянето на майката от един кошер в друг, при формирането на отводки, например, желателно е да не се пипа с ръка, защото при всяко пипане се увеличава вероятността майката да бъде убита. Това може да бъде направено с нож, с който се изтъргва малко от меда по питата и с него се поема майката. С ножа се прехвърля на другата рамка, без да се пипа. Ne sme se dovaćati. Svako dohvaćanje matice, znači postoji šansa da matica bude ubijena. А сега Evo sad ćemo ovdje pokazati kako. ще ви покажа как се премества маточник от едно място на друго. Kako preneti matičnjak s jednog. Това семейство е отглеждач, което работи по отглеждане на майка по системата тиха смяна. За тиха смяна аз смятам всички системи, при които се отглежда майка в присъствието на една или повече майки в кошера. На ръка се пренасят само маточните ларви или маточниците от кошера в оплодното съндъче. Няма проблем маточниците да се пренасят на ръка. Само че аз винаги използвам предпазител, който предпазва маточника от повреждане. Това позволява маточника да се пренася и по-продължително време. Всички, които пренасят маточници без да осигурят затоплянето им, до голяма степен влошават качеството на маточниците. Маточната ларва се развива много бързо, с голяма бързина се формират жизнено важни органи и 90% от майките, излюпени от маточници, които са били пренасяни без допълнително затопляне в по-хладно време, се повреждат. Не могат да бъдат оплодени. Ето сега ще ви покажа как да бъде вграден маточникът. Ето този маточник е пред запечатване. Следователно, след час, 2, 3 може да се придаде. За да поставя маточника, бързо изрязвам дупка в питата. Ето тук вече имаме един маточник. Защо е необходима дупката?
защото така пчелите ще могат да го топлят по-добре. И сега го прикрепяме. Много е важно в момента, в който прикрепваме маточника, да го намажем с мед от кошера, в който го придаваме. По този начин той ще бъде приет много по-лесно, ще бъде приет като свой, защото пчелите започват да го ближат. По принцип, когато придаваме незапечатани маточници, пчелите ги приемат като свои. Желателно е, когато се придават запечатани маточници, да се проверят след 2-3 дни дали са приети. Както вече казах, в хранилката има медено тесто. Това е ситно смляна захар, смесена с мед и вода. Майката, захранена с меденото тесто, започва да снася. По принцип говорим за отглеждане на майки без присаждане на ларви в присъствието на една или повече майки. Най-напред видяхме много майки в един кошер, а сега ще видим единична майка, която работи по същия способ. Тоест една майка, която работи по отглеждането на маточник. Едно такова семейство може да отгледа от 50 до 100 маточника. Тоест в един пчелин само от една майка годишно могат да бъдат произведени до 100 майки. Естествено, когато майките са повече, бройката се увеличава. Ето тук има само една майка, която работи по отглеждането на маточник. Ето го тук на задната пита. На тази същата пита се намира и пилото. Ето тази първата пита, цялата е с пило. Обикновено във всички нормални семейства на първата пита има мед, а до нея прашец. При това семейство първата пита е с открито пило. Тук пилото е извадено от средата. Когато семейството е развито до толкова, че да покрива целия кошер, независимо дали в кошера има една или повече майки, вади от средата пита с пило и я оставям накрая, а в средата слагам пита с мед и пита с прашец. Говоря за 10 рамков плодник. При 10 рамков корпус пчелите запълват максимум 6-7 рамки с пило. По този начин обаче пчелите запълват 10 пити с пило. Тоест, това е 2 пъти по-бързо развитие, защото майката не чака да се освободи място. Така майката запълва цялото налично пространство и това е първото условие семейството да не изпадне в роево настроение. Има достатъчно място за пилото. Ето тук вече се вижда, че е започнат нов маточник. Ето тук на дупката. Вече казах, че това са семейства, които работят по отглеждането на майки и се използват, от тях се вземат пчели. Ето, от тази пита са се излюпили пчели и за това сега е празна. А това тук е новоизградена пита. Вадим пълната и слагаме празна. Системата е такава, че всичките пчели работят, а само контролирам. Следващата пита, изградени са 2-3 качествени маточника в дупката. Това семейство има само една майка. Независимо от това и в него се гради по същия начин. Системата е същата. Тъй като майката е сама, в него ще има по-малък брой маточници. Ето, от другата страна има още един. Значи изключително качествени маточници. И да обобщим какво означава тиха смяна. Тиха смяна имаме, когато в кошера има майка, а пчелите в присъствието на майката залагат маточници. И когато новата майка се излюпи, старата майка и дъщерята работят заедно продължително време. Ето пита с прашец. Тази, която беше от края, поставяме в средата, където е мястото за залагане на маточници. Поставена е между пилото. Пчелите използват пергата за производство на пчелно млечице. Тъй като броят на маточниците е голям, това е много важно за доброто изхранване на маточните ларви. Ето, тук има 2 маточника. Ето го единият. Ето тук, заложен още един, още е къс, значи скоро е заложен.
ovdje drugi. Znači evo ga drugi, to su izrazi. Ето го и другия. И за двата може да се каже, че са много хубави маточници. Какво може да се каже за системата тиха смяна? Тазгодишните майки са повече от миналогодишните. Тук има и тазгодишни и миналогодишни майки. Тези семейства до сега са дали 20, 30 и до 50 маточника. Следователно, тези майки ще работят идната година. Защо тази система дава добро качество? Какво трябва да кажем? Всяка майка, която е оплодена, може да е майка заложена от спасителен маточник. Може да е от присъдени ларви, може да е бракувана майка, може да е майка на възраст 3-4, та дори и 5 годишна. При тази система тя може да бъде полезна. Всяка майка при тази система поне за 15 дни работи заедно с млада майка. Ако искаме да вземем маточника, тя може да работи 1, 2 или 3 сезона. Ако не искаме да го вземаме, трябва само да пуснем младата майка да излезе и след като тя излезе и се върне плодна, ако има паша, пчелите ще оставят и двете да работят. Ако няма паша, старата бързо ще бъде убита от пчелите. Ето тук още един много качествен маточник. При тази система редовно трябва да се отнемат маточниците и се придават в оплодните съндъчета. Като взема маточника, в същото време аз използвам пчелите, в зависимост от това дали има паша и от силата на семейството за залагане на нови маточници. Тази система може да се прилага в зависимост от конкретните условия до края на месец септември. Какво може да се каже за тази система? Пчелите си правят сметката за всичко, включително и за броя на търтеите. За системата тиха смяна това е важно, защото пчелите първо изграждат килийките и после майката снася яйцата. И заради тази система, ето, вижте този маточник. Той е широк, с много хубаво легло, с добър релеф, а това показва качество. До него има друг маточник, в който има яйце. Ще махнем това яйце, защото са много близо и не можем да използваме два маточника, които са изградени толкова близо един до друг. Това тук са маточници, които са придадени преди 2-3 дни. Сега ще видим дали маточниците са приети. Дали са ги приели като свои. Ето го маточника, ограден. След като няма заложени нови маточници, значи са го приели като свои. Ето на тази пита няма заложени нови маточници. А това е така, защото пчелите са малко на брой. Обикновено, когато пчелите са малко, те приемат всичко, което им се даде. Правилно излюпената майка е от маточник, който е отворен. Отворен с правилен, широк отвор. Понякога тя не може добре да прогризе капачето на отвора и то се затваря. Pravilno izašla matica je iz matičnjaka kad je matičnjak otvoren. Otvoren znači pravilno rupa širom otvorena. I rekao sam nekada se desi da on prilikom otvaranja ne bude progrižen ceo pokopat, pa se on kao opruga vrata. От тук майката е излязла правилно. Скоро е излязла, няма и 5-6 часа. Тази майка няма да може да лети най-малко 3-4 дни. Тази майка още няма мирис. Тази майка е започнала да снася преди около 20 дни и се вижда, че е много качествена майка. Ето какво равнопило е заложила. Прескочила е търтеевите килийки, значи млада майка, която след като премине сезона на роенето, не залага повече търтеево пило, а когато снася, прескача търтеевите килийки. Ето я майката. Сега ще ви покажа как аз маркирам майката. Качеството на майката се определя